загубихме, какво очаквахме и може би сега разбираме, че в един живот това си ти любов. Но срещу вятъра върви на някъде, какво загубихме. Здравейте на всички! Радвам се да ви видим в този хубав недъждовен ден. Слава Богу! До вчера хвърляхме едитора, ще вали или не. Така като гледам, времето е с нас. Пожелавам ви приятно гледане! Мили деца, драги гости, добре дошли на празничния концерт "Петлето търси талант". Танцор, певец, а защо не и музикант? Както сами се досещате, ще се веселим и забавляваме. Готови ли сте, деца? Пък на високите оценки на журито ще се надяваме. Като заговорихме за жури, нека да ви го представя, че започне ли концертът, вероятно ще забравя. И така, нека ви представя уважаемото жури. Ето го там на втория етаж. Господин Антон Стефанов, Орлин Павлов и Цветелина Костова. Много благодаря, че се отзовахте на нашата покана. Обявявам началото на нашия концерт с песничка позната, раздвижваща децата. Готови ли сте? Хайде да започваме! Арам сам сам, кули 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 рам сам сам. Арам сам сам, арам сам сам, кули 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 рам сам сам. Арам пик, кули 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 рам сам сам. Арам пик, кули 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 рам сам сам. И сега малко по-бързо. Арам сам сам, кули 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 кули.
сега още по-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам. Арапи, кули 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 рам зам зам. Арапи, кули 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 рам зам зам. Колко бързо можете? Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам. Арапи, кули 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 рам зам зам. Арапи, кули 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 рам зам зам. И сега най-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам. Арапи, кули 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 рам зам зам. Арапи, кули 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 рам зам зам. Браво! Браво, деца, страхотни сте! И след като раздвижихме ръчички и крачета, е време за предизвикателство към най-малките петлета. Журито, това са първите групи. Насочвам вниманието ви специално към тях. Жълти патенца, елате тук при мен. Първите групи в патешкият танц да понесем. Жълто пате под дъжда, пляска весело с крила и си пее така, па-па-па-па. Щом дочу му песента, второ пате долетя и в танц се завъртя, па-па-па-па. Стъпки лесни са това, махай силно с крилца, прикликни сега така, па-па-па-па. Става чудна веселба, даже спира и дъжда и танцувай па-па-па-па. Браво и на вас, пиленца, благодаря ви! И сега е време да попитаме журито и тяхните оценки. Моля господин Антон Стефанов да даде оценка за нашите най-малки пак. Какво може да е друго? Разбира се, десятка. Господин Орлин Павлов? Отново 10, разбира се! И накрая, но не на последно място, нашата дама Костова. Каква е вашата оценка? Деца, колко общо станаха, значи, точките за най-малките петлета? Кой ще каже? 20 ли? 30. Аз не мога явно да смятам. Представихте се страхотно. Вие най-малките. Първа група. Но сега е време да изпитаме и вторите групи. Готови ли са? Първите групи бяха патенца. А сега при мен петел, кокошка и пиле долетяха. Аплодисменти! Продължаваме отново на перната вълна със следващата музикална игра. Горе, я да видя горе, долу, напред и назад. Готови ли сте? Пускай музиката. Айде, скачаме високо. Да видя колко ще стигне най-високо. Скачай, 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 скачай. Сега всички клякаме. Клякай! Всички долу. Виждам едни петлета, които са горе. Объркали ли са се нещо? Всички долу. Айде, аз ще клекна. Всички долу. Готови ли сте? Като кажа кокошка, ставате. Петел. Не. Кокошка! Горе ръцете високо! Скачаме! Сега готови ли сме напред? Хайде, скачай напред! Назад! На място бързо! Пак напред! Назад! И ръцете горе! Дигай, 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 високо, високо, високо! Браво!
Браво! Страхотни сте, деца! Страхотни! Аплодисменти за всички вас още веднъж. Да видим уважаемото жури. Май ще му е много трудно и този път. Да видим как ще оцени вторите групи. За протокол искам да отбележа, че наистина е много трудно и децата са изключително талантливи, лъчезарни и енергийни. Ще ни бъде много трудно. Наистина. Наистина. Ами да чуем вашата оценка тогава. Господин Антон Стефанов. Колко показва, че не виждам? 10. Добре. Господин Орлин Павлов. Отново 10. Колко станаха? 20. Добре. И госпожа Цветелина Костова. Тя много е сериозна. Май ще даде някаква двойка. Общо 30 точки за вторите групи. Доволни ли сте? Това е максимума. А сега моля за вашите аплодисменти за третите групи, които ще се надпяват смело и открито. Журито да впечатлят и вас да развеселят. Посрещнете група Делфинче с усмивка голяма, защото като тяхната песен друга няма. Всички малки щастливи деца с усмивка даряват света. Всички майки и татко си гледат в тях и се радват на детския смях. Ха-ха-ха, усмивка ми дай. Ха-ха-ха, бъди ми приятел до край. Ха-ха-ха, ръка протегни. Ха-ха-ха, с мене бъди. Ха-ха-ха, усмивка ми дай. Ха-ха-ха, бъди ми приятел до край. Ха-ха-ха, ръка протегни. Ха-ха-ха, с мене бъди. С усмивка е хубава среда, с усмихната дума добра. Ако тъжен си ти приятел, иди ми усмивката бързо включи. Ха-ха-ха, в трудните дни. Ха-ха-ха, с приятел е лесно, нали? Ха-ха-ха, с пръсти штрахни. Ха-ха-ха, усмивка включи. Ха-ха-ха, в трудните дни. Ха-ха-ха, с приятел е лесно, нали? Ха-ха-ха, с пръсти штрахни. Ха-ха-ха, усмивка включи. А сега какво следваше? Я ме подсетете, помните ли? Какво? Журито! Става все по-трудно на журито. Нека да видим какви оценки ще даде. Хайде да започнем този път наобратно обаче. Госпожа Цветелина Костова, моля да даде своята оценка. Ставиха децата, искам да ги поздравя и давам оценка 10. Браво, благодариме. Разбира се, че 10. Ами да, наистина, те бяха страхотни. Искаме даже пак да ги чуем и моята оценка е 10. Страхотни. Браво, деца. Браво. Господин Антон Стефанов. С риск да се повторя, пардон, по третия. Браво!
Колко общо стана, деца? 30 точки! Добре, време е да продължим нататък. Искате ли? Благодарим на журито още веднъж. Пеперутките красиви решили да са мързеливи. Песничка такава си избрали, силно я запели и заиграли. Харесало им как звучи и си рекли: тази песен журито ще впечатли. Моля, посрещнете група Пеперуда и тяхната песен "Марзеланка". Браво! Страхотни сте! Благодарим на група Пеперуда за песента. Развеселихте ни от сърце и от душа. Давам дума на журито. Виждам усмивки на лицата им отново. И така, господин Антон Стефанов, моля за вашата оценка. Колко е, деца? 10! Господин Орлин Павлов? Отново 10! И госпожа Цветелина Костова? 10! Благодарим ви! Ето, че дойде редът и на нашите звезди. В БДП-то те са най-добри. Нарушител видят ли, веднага сигнализират и полицая бързо информират. Затова песента им слушайте внимателно, правилата чуйте и ги спазвайте старателно. Посрещнете група Звездица с тяхната песен "Пази се". Минават автобуси и мотори. Пази се, ти хубаво дете, че може нещо лошо да ти сторят. Колите на твоето кръче. Пази
Младите има много знаци. И те са приятели добри. Не се правете вие на юнаци. А гледайте, по 3 пъти дори. Пази се, когато светофара е червен. Когато светофара е зелен. Пази се, когато светофара е червен. Минавай, когато светофара е зелен. Браво, звездички! Успяхте да ни заслепите с тази песничка полезна. Правилата знаем. Видим ли светофара, няма да се чудим и да се маем. А сега да чуем журито какво реши и с какви оценки ще ви наградим. Готови ли сте, журито? Или ви трябва още време? Госпожа Цветелина Костова? Доста труден избор, децата са страхотни и отново даваме оценка 10. Браво, аплодисменти! Господин Орлин Павлов? Страхотна идея да знаем правилата. Винаги на зелено пресичаме, на червен не пресичаме, на пешеходна пътека винаги дечица, нали? И се оглеждаме по колко пъти? Минимум. Затова оценка 10. Страхотни. Браво, браво. Благодарим ви. И накрая, но не на последно място, господин Стефано. Много добре и много... Какво да ви кажа? Трябва да ми помогнете. Каква оценка да дам? Не чух. Така да бъде. Аплодисменти! И за звездите отново колко точки? Благодарим на журито за високите оценки. И както сме тръгнали да пеем, редно е да покажем, че и танците умеем, така ли е? Аплодисменти за четвъртите групи! Тяхното надиграване. Как големите танцуват, ще наблюдаваме. А сега следва група Малкият принц и техният танц Мамбо номер 5. Винаги с мен е супер лайф. Ставам с усмивка всеки ден. За купон има раница. Скачам възлюбения чепик. Трябва да съм готив на лоши, защото Сенджела, Ема, даже Северина. Днес имам среща 5:30. Жълти чорапи, малко парфюм. Много елегантен новия костюм. Трябва да си сложиш грел в косата. Нещо майки липса очилата. Когато се разхождам с Джесика, не мога да забравя Ерика. На кино ще отида с Жаклин. До вечера ще видя Каролин. Вероника е моята мечта. На ленчето ще подарят цветя. Чудесно си живея всеки ден с толкова мадами покрай мен. Младъче, обадим се в киоск да видим кой дява. Мамбо номер 5. Мамбо номер 5. Мамбо номер 5. Yes. Мамбо номер 5. Кога не знам, ще стане гад голям, ако всички жени ме подгонят за лъжи. Едната ще започва, друга ще ме моли, а ленчето от тях може и да ме заколи. За мен това всичко е готов и даже обясни ми се в любов. Едано вчера точно в 5 часа видях го съдевина под ръка. Не искам да ви давам лош съвет, но явно лъжа всички ни подред. И мисля, че на нашия герой
трябва да му хвърлим хубав бой. Нека ти Поздравления за децата! Ама как не ви заболяха краката? Бяхте много добри, а вярвам, че сега и нашето жури ще го оцени. Моля за вашите оценки, уважаемо жури. Господин Стефанов. Ами аз ще бъда кратък. Мамбо номер 10. Аплодисменти отново десятка. Господин Павлов. То танци, то песни, просто страхотни. 10! Благодаря ви. И госпожа Костова. Колко е деца? Пак 10. И сега общо колко станаха? 30 за група Малкият принц. Браво на вас! Но преди да продължим, имаме още едно изпълнение от тази група. Искам да посрещнете Сияна Василева с аплодисменти, носителка на първо място в школата по художествена гимнастика. Благодарим ти, Сиянка. Може ли да дойдеш сега тук при мен за малко? Едно пиленце ми каза, че имаш рожден ден. Вярно ли? Да. Деца, искате ли да поздравим Сиянка? Да. Хареса ли ви нейното изпълнение? Хайде всички да изпеем заедно честит рожден ден. Готови ли сте? Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит рожден ден, Сиянка! Честит рожден ден! Благодаря ти. Готови ли сте сега? Да продължим. Или не? Изморихте ли се? Журито даде вече оценките си, а сега е време да видим следващия танц. Моля, посрещнете група Водно конче. Аплодисменти за тях. Знаете ли песента на Крисия "Детска планета"? А харесвате ли я? Изпълнението на група Водно конче ще бъде върху песента на Крисия "Детска планета".
Още веднъж аплодисменти. Искам да съм някой ден фея или супергерой. Всички хора по света искам да превърна в деца. И повярвай ми, че съвсем сами този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда ми светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Само за това. Я повярвай ми, че съвсем сами този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда ми светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Невероятно изпълнение на група Водно конче. Как мислите? Не ви чувам! На журито ни не му е лесно. Всяко изпълнение е красиво и интересно. Нека да чуем тяхната оценка. Господин Стефанов? Аз понеже съм силно пристрастен и какво да ви кажа? Децата, емоцията и не само. Искам да ви благодаря и... Просто искам да ви благодаря и... Обичам ви. И ние благодарим. Отново 10. Господин Павлов? Наистина ни е много трудно, защото това, което видяхме, беше невероятно. Браво, деца! Отново 10. 10. Страхотно. Госпожа Костова? Страхотни са децата. Личи си колко много старание са вложили в това, което правят, и отново даваме оценка 10. Благодарим ви! Деца, колко общо станаха за водно конче? Пак 30! Браво! Благодарим на уважаемото жури. Ето, че дойде време и за последното изпълнение, което ще предизвика не по-малко радост и вълнение. Посрещнете група Мики Маус и техният английски валс.
да се опише с думи това, което видяхме. Деца, гости, аз и журито направо удемяхме. Браво, деца! Много сте се постарали, всички се убедихме в това. И днес, за последен път, ще искаме оценки от нашето жури за нашата последна група Мики Маус. Господин Антон Стефанов. За тези принцеви принцеси с така валсово движение и стъпка 10. Благодарим ви, господин Павлов. Наистина страхотни. Трябва много силни аплодисменти за учителите по танци, учителите по пеене, по актьорско, за всички групи, за това, което видяхме днес. Деца, невероятни аплодисменти за учителите. 10. Благодарим. И госпожа Костова. И за всички педагози, които стараят. Пожелавам все така да продължават да се грижат за децата и отново даваме оценката си. Благодарим ви много. И колко имаме за група Мики Маус? Значи за всички групи имаме 30, така ли? Благодарим на журито за високите оценки. А сега, мили наши деца, нещо важно искам да ви споделя. Чувате ли? Пълна тишина, иначе няма да го кажа. Журито ни тайничко реши с грамоти старанието ви да възнагради. Готови ли сте? Да! Хайде да посрещнем сега уважаемото жури тук при нас. Последвахме мечтите си, останахме приятели, пораснали сме нашите приятели за винаги. Вървели сме с теб по трудните пътеки, всичко е наред. Когато гледаме напред, и да сме сега пораснали момчета, оставаме добри приятели за винаги. Винаги, винаги сте, винаги, винаги сме, винаги верни приятели, винаги. Последвахме мечтите си, останахме приятели, пораснали сме аз и ти, приятели. Айде деца, готови ли сте заедно сега? Винаги силни бяхме, винаги един до друг, винаги силни бяхме, приятели за... Айде сега пляскаме! Пагали сме се, говорихме на всеки, че всичко е наред. Когато гледаме напред, сега без липсващи парчета, силни отпреди, приятели за винаги, винаги, винаги сте, винаги, винаги сме, винаги верни приятели, винаги. Заедно последвахме мечтите си, останахме приятели, пораснали сме аз и ти, приятели. Готови ли сте? Едно, сега! Винаги силни бяхме, винаги един до друг, винаги силни бяхме, приятели за винаги. Сега ръцете! Браво! Най-талантливите деца, нали така? Аплодисменти за журито, дами и господа. Браво, деца! За всички родители, много шум. Хайде, родители, да ви чуем как пляскате. Браво! За всички учители, браво!
уникални. Всички, браво! Браво! Сега ще помолим всеки учител по един учител, който да вземе грамотата. Здравейте, госпожо директор. С кого започваме? Аплодисменти за да звучат. Детска градина Шерно Петле връчва грамота на първа група звънче за точно подражание с групата на празничния концерт Петлето търси. Браво на госпожа Васева и на госпожа Михайлова, която е зад камерата. Помаха и благодаря, колеги. Следващата грамота се връчва на първа група Слънце, точно подражание Жълто слънчево пате на празничния концерт Петлето търси талант. Много благодаря. Хайде, госпожа Каджиева и госпожа Шумова. И тя е зад камерата. Добре. Най-много таланти на глава на населението. Шарено Петле, 61-а детска градина. Силни аплодисменти, уникални. Така, сега се връчва грамота на първа Б група Смехораните. Да ги аплодираме силно за точно подражание. Патешки усмивки. Браво. На вас, госпожо, нали? Госпожа Жени Загорска и госпожа Калина Георгиева. Страхотни, страхотни. Сега продължаваме с втора група Смъркове. Тук ли сте? Аплодисменти. За най-голяма концентрация на празничния концерт Петлето търси талант. Госпожа Димитрина Атанасова и госпожа Таня Димитрова. А това е бъдещата група Водно конче, която ви маха тук от под балоните. Нека да ги поздравиме! Нашите най-мънички дебоци. Продължаваме извръчването на следващата грамота на втора група Мечопул. За най-голяма издръжливост на празничния концерт Петлето търси талант. Госпожа Соня Стоева и Константина Цветанова. Благодаря. Страхотни. Браво, браво, браво. Така, връчваме грамота на втора Б група Пчеличка. Пчеличка. За най-правилно изпълнение. Гледай какво става за пчелата майка. Ето ги. Пчелата майка. Здравейте се, отгори. Леле. Какво ще кажете? 3-4. Заповядайте. Заеска. Много благодарим ние. Целутки и прегръдки на всички дечица, страхотни. Най-правилно изпълнение, нали? Да. Продължаваме грамота на втора Б група Каралежи. И аз покажете водите. Хайде, госпожа Петя Джаджарова. Водичката за най-бърза реакция на празничния концерт Петлето търси талант. Аплодисменти. Браво. Връчваме следващата грамота на трета група Делфинче за най-трогателно изпълнение на празничния концерт на Петлето търси талант. Госпожа Петковска и госпожа Манджукова. Да ги изпратим силни аплодисменти. Следващата грамота, скъпи приятели, е за трета А група Пеперуда. Тук ли сте?
за най-шеговито изпълнение. Наистина беше много сладко, оригинално и шеговито. Да ги аплодираме силно. Нека да обърнем внимание и на нашият музикален ръководител, госпожа Светла Карабойчева, да заповяда при нас. Аплодисменти за госпожа Карабойчева. И госпожа Тодорка Ночева и Радка Хондева. Страхотни! Браво, деца! Честито, да ги изпратим с аплодисменти. Вижте ги колко са прекрасни. Поредната грамота, която връчваме, е на трета Б група Звездица. Звездички. И то е за най-образцово изпълнение. Госпожа Бойка Иванова. Госпожа Иванова. Аплодисменти. Звездички. Хайде, звездички, бързо! Следващата грамота се връчва на четвърта група Мики Маус. Къде сте, Мики Маус? За най-грациозен танц на празничния концерт Петлето търси талант. Госпожа Цвети Димитрова и госпожа Валя Йорданова. Страхотни аплодисменти за тях. Следва грамота на четвърта А група Малкият принц. Да ги аплодираме силно за най-закачлив танц. Браво! Страхотни, заповядайте. Ели Петрова и Сашка. Госпожо Петрова, заповядайте. Пак някой ми се скри... не Идва ли? Идва ли? Тук ли? Госпожо, честито. Браво! Да ги изпратим с аплодисменти. Невероятни. Браво! И последната грамота, но не по важност, все пак на четвърта Б група Водно конче. Кончета за най-автентичен танц на нашия празничен концерт. Заповядайте. Госпожа Мария Тодорова и нашият прекрасен водещ днес Аделина Лозанова. Аплодисменти за тях. Силни, силни. Шарено петле, шарено петле. А сега е време да дадем думата на директора на детска градина 61 Шарено петле. Госпожа Димитрова. Аплодисменти за нея, благодарение на която днешния празничен концерт бе организиран и осъществен. Моля за вашите аплодисменти. Сега, деца, вие получихте награда, а каква оценка ще дадем на нашето жури днес? Я да чуя. Да им дадем ли грамота и на тях? Ура! Така, много благодаря на госпожа Светелина Костова за активно участие в журито на празничния ни концерт Петлето търси таланта, ма намери много. А също така на Антон Стефанов, същото активно участие в журито и в цялостната му дейност като председател на Обществения съвет. Много благодарим. Господин Павлов, за нас е чест. Много благодаря. Страхотно жури сте, пак ще ви викаме. Да. Значи, още по-хубаво. Мили деца, след този прекрасен спектакъл, който направихте вие и зарадвахте всички нас, вашите родители, вашите учители, искам да ви благодаря, защото Петлето показа отново, че в него има безкрайни, невероятни таланти
певци, актьори, всякакви невероятни деца. Преди години имаше един филм в далечната 1973 година, казва се "Тигърчето". Може би някой от вас сте го гледали. Няма да го забравя, защото е един уникален филм за една детска градина от преди 50 години. Там децата трябваше да нарисуват, бяха вънка на двора и им показаха на покрива едно петле. Децата попитаха: а може ли да си нарисуваме петлето да пее? Отговорът беше не. Обаче някой от тях го нарисуваха така: да пее. Това, което аз се радвам безкрайно много е, че в нашето шарено петле децата могат да рисуват, благодарение на прекрасните си госпожи, това, което искат, това, което най-много ги радва. Рисуват своят собствен талант. Много ви благодаря за всичко, което видяхме. И сега, тъй като времето бързо отминава, днес ще трябва да се разделим с нашите вече пораснали приятели от четвъртите групи. Децата от група Водно конче, вашите аплодисменти. Мики Маус и Малкият принц. Защото на тях им предстои да прекрачат училищния праг. На тях им предстои да станат първокласници. Скъпи бъдещи първокласници, пожелавам ви да посрещнете с усмивка утрешния ден новите си приятели и новите си учители. Желая ви да намерите такива учители, които да продължат да поддържат във вас това, което показахте днес, вашата индивидуалност. И нека песента, която предстои, да бъде един последен спомен от нас за вас. Представям ви група Водно конче и тяхното изпълнение на песента "Вода". Моля, аплодисменти! Само че преди това... Стунче тук ли е? Бихме представител на екипа на детска градина, бихме искали да благодарим на госпожа Димитрова. Подаръка не е случайен, който е тук. Бих искала да кажа какво пише вътре. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Васил Левски. Да остави следа след себе си, благодарение на която да спортят и за напред смело можем да заявим, че госпожа Димитрова е човекът, който обръща времето, остави следа след себе си. Аз бих искала да кажа, че една писалка, една книга, един учител и едно дете могат да променят света. Госпожо Димитрова, благодарим ви, защото всеки ден заедно доказваме, че няма невъзможни неща. А сега аплодисменти за група Водно конче и песента "Вода". Изпълнява Василена Ложова. More
Така. Батерията може да свършва. Сега ще помолим всички родители една крачка назад. Една крачка, защото ни остана най-важното нещо. Сега е време да изпратиме трите ни четвърти групи, да им помагаме и да им пожелаем на добър час. Когато ветрецът добрях ме попита, къде ще поема път. Ще кажа, че с надежда и вяра към новите призове. Нека да им помагаме и ние да им пожелаеме на добър час. Вашите аплодисменти, моля, за група Мики Маус. И приказка пак ще се върна, вълшебство ще става край мен. Сияйно лице ще обърна в реките веднага след тях малкият принц. И приказка пак ще се върна, вълшебство ще става. Не на последно място, водно конче. От жива вода сътворен. За провенство гантели и прати ми скитника сън. Ще яхна коне и ще питам Нели самия живот сладък звън. Животът мечти, красота и творение, идете се зли ветрове. Криле ми издигат, криле неродени, аз съм си вечно дете. И приказка пак ще се върна, говорили за публиката, къде са вашите аплодисменти? Ще обърна с египния заразен. И приказка пак ще се върна, вълшебство ще става край мен. А сега, уважаеми родители, можете да се насочите към площадките, където ще отидат децата. Беше ли приятно? Нови срещи? Вълшебство ще става край мен. Сияно лице ще обърна с египния заразен. И приказка пак ще се върна, вълшебство ще става край мен. Прибор хладен, безкраен, почива вода, сътворен. Последвахме мечтите си, останахме приятели. Пораснали сме аз и ти, приятели завинаги. Вървели сме с теб по трудните пътеки, но всичко е наред, когато гледаме напред. Дори да сме сега пораснали момчета, оставаме добри приятели завинаги. Винаги, винаги с теб, винаги, винаги сме, винаги верни приятели, винаги. Последвахме мечтите си, останахме приятели. Пораснали сме аз и ти, приятели завинаги. Винаги силни бяхме, винаги един до друг. Винаги силни бяхме, приятели завинаги. Помагали сме с теб, говорихме на всеки, че всичко е наред, когато гледаме напред. Приятелство сега, без липсващи парчета, по-силни от преди. Приятели завинаги.
винаги, винаги с теб, винаги, винаги сме, винаги верни приятели, винаги. Последвахме мечтите си,